Хочеш ли да направиш? Битбокс. Дай битбокс. Сега гледаме на пуба и ти кажи ми пупучи. Кой бучи? Много дълго там песен бе тева. Стига, Дай малко брейк, дай брейк малко. Мръдни колелото и дай брейк. Ама искаш... мани колелото, мани, виж, че ти пречи тук. Маша, очилата си сложи бе. Ще му паднат, бе, носи. Аре, бе, Ганчо, давай сета. Давай. Само едно салто. Нали брейк си играеш? Аре, давай. Давай. Диди, ти си много добър, бе. Де. Давай си малко. Аре, давай, продължавай. Не спира, бе. Всичкото мога. Всичкото могат, ама не е смешно. Това Дай още на салто. Още малко, Ганчо, то танц беше много кратък. Умри. На обратно можеш? А на обратно можеш ли? не. Салта назад можеш ли? Как? Назад. Мога? Давай. Като риба на сухо се премета байко. Как го можеш, а? Да. Направо финалната стойка. Так, накрая как? Накрая как заставаш? Как заставаш накрая? Накрая това е накрая. Да си почешеш колена. Така го правя. Сега Сега що ще правиш? хасмукуй. Хасмукуй. Да. Давай, как го правиш? Хасмукуй. Ще гаден. Дай малко с колелото Давай. на задна. Как? На задна с колелото. Аз не мога. А с една ръка можеш ли да караш? Мога. Да, бе, да. Покажи на задна, искам на задна. Давай с една ръка да ви. Да. От миски ви си стави чилата. Чак брамчи ли, Дай се на задна му. А? На задна му. Така. На движение. Не мога аз. Оти не можеш. Само да надигна, ама. Трябва да така да надигна, ама ме страх. Ти можеш? Не. Те не съм те виждал на правиш така. И то ли у вас живее? Кой? И он? Сите живеят у нас. Добре ли? Я виж една мацка минала, я виж. Виж, Не знам. виж бе, виж зад тебе, виж. Кой? Я кажи здравей. Кажи бе. Оти. Оти на го путка, каква? Ти си... Как ще Ако я искаш я вземи. Не искам да взема, няма много вуна. Повече от мене. Каква вуна? Ти си вуна. Пуно дзете има вуна там, бе, о. Так ти си вуна, трайса. Гледай ста! Снимай с камера. Снимай, гледай. Та е повече от мене. Групси. Та има много кофи по краката, бе, Ганчо. Верно. Верно. А твоята? Моята нема. Моята си ги бръсне. А тоя? Кой е това? То гледай го целия опаклили. Тук Що? е пъп. Он има пъпки. Пъпки. Къде имам? На всеки дали има пълки това. Тука! бе! Тегите пъпките! Теги! Они Къде показа имаме? има пъпки. Къде имам? Покажи му показа има пъпки. бе, Е покажи. тука, е тука, е тука, е тука. Тъй, че те имам. Чека, ти нямаш и пъпки, бе. Аз съм Оти? от... Гледай, че няма пъпки. Видели го, Дани? Аз нямам пъпки, аз само имам пъпки. Ти имаш малко, ама он... Само врия, ли? Он вие направо, вие като картофи. Я да го видим. Брат, ти има ли картофи? Пъпки? Ау, се гаден. Ганджо, дай някой битбокс, моля ти. Дай битбокс. Ау, много си гаден, бе. Ама Ганчо, това е нещо много тихо, тихите не ми харесват. Ще прескача песен. Коя е тази песен? Коя песен си изкарал? Как се казва тази песен? Битбокс. Битбокс? Да. Добре. Искаме... Коя симфония? С очилата нещо. Това с очилата ли? Виж как е по-добре с очилата.
Какво? Айде, Дай да ти турим очилата на това, на капата отгоре. Бе, аз изчез. Да, бе. Кай с ти очила, какъв ставаш с ти очила? Кай, че ставаш безсмъртен. Тъжва ли? И Абе, са? така се струва, бе, от. Трябва да си тръгва, момчета. О, седи, бе, ние тръгнали ли сме си? Ама вали по-малко. Ей, па вали малко. По-малко съм. Спре! Да не си едно да се разкиснеш, седи. Верно си тръгна нормално. Седи, бе. Не мога. Ама кажи ти очила, Не мога, колко не. коня качваш с ти Айде, очила. снимайте ме с колелото, ако може. Ганчо, всичко може, само да има желание, бе. Айде, бе, дайте на видим. Дайте на Нали види. втори път няма да ви Е, приема. това уноса, това е втори път. Сгази ми крако, Ганчо. Сега го Давай, бе. сега. Абе, викаш, знаеш цигански, а? Викам. Сега дигам зама. Кажи, бе, о. Дигам задно. Кажи цигански, кажи. Ти ме удари. Сега стригам, вали дъжд. Седи, бе, не вали, бе. Ето, сега че. Къде вали дъжд, бе? Ти лут ли си? Какво небето синьо? Ти добре ли си? Абе, това някаква мравката наплюва, бе, о. Това някаква мравката минава. Не вали, къде вали? Виж, че е сухо по земята. Къде видиш гьолове? Къде видиш гьолове? Е, къде че видиш гьол са? Вижте се. То да чуем. Гледате какво. Ема, не ти е къпнал, бе, въобразяваш си. Искаш я. Бати тъпото, я ти снимам, не знам.